много прецизни. 8,4 за артистичност. Това е една от най-високите оценки до този момент за артистичност. И 8,250 за изпълнение, в преди това често изпълнение, нормално да получи висока оценка. Сега виждаме и българката Стиляна Николова. Успех ще видим на Стили. Как ще отговори Софин Стили на тази заявка от Рафаели. Пожелаваме и успех. И тя също има една много-много красива композиция. И много музиката трудна, на много арабски ефектна. Нощи. Успех. Oh, imagine a land, it's a faraway place where the caravan camels roam. Come on down, stop on by, up a carpet and fly to another Arabian night. Arabian nights, like Arabian days, they seem to excite, take off and take flight to shock. Браво, да, чудесна реакция. И финал за Стили. Браво, съчетание без груба грешка. Успя да спаси един риск. Бяхме малко по-предпазлива от вчера. Лавеше на няколко места с две ръце. Един от пируетите така леко не се получи, имаше залитане. След пируета в кълцо не успя да го направи комбиниран. Той е комбиниран с пируето, но... Но като цяло добро изпълнение. Много добро изпълнение. Тя да. Получава оценки при добро изпълнение от над 34 точки. 34,750 получи вчера. Много скъпо заложено съчетание да. С много трудни рискови елементи, много възможно търкаления. Възможно да видим и по-висока оценка от тази на Рафаели. Тъй като Стиляна получава над 34, близо 35 точки на това изпълнение, съчетание. Тук спести едно кълбо, обикновено го изпълнява с три кълбета, но да, реда така, беше изпълнен плюс. Риска е 6 десети. Просто топката беше къса и тя предпочете да направи трето кълбо, което е много умно решение, много умна реакция. Ето дойде и перфектна за две кълбета и лавене без ръце. Пак скъпо струваш риск. 6, 6 десети е този риск. Третото кълбо ще донесе бонус от още 2 десети за серията. И една десета за ротацията. Виждаме настроението и емоциите в Азербайджан. Днес залата се е понапълнила. 33,350 за Стиляна Николова и нейната топка. Втора оценка до този момент. 17,200 за трудност, 7,950 за изпълнение и 8,200 за артистичност. Добра оценка за артистичност. Много добра, да, наистина. Висока оценка за трудност за изпълнение, предвид това, че имаше едно лошо изхвърление, да, имаше лоша траектория, 30 се наказва това